Миналата неделя руски телевизионен водещ напомни в ефир, че Русия е единствената страна, която може да превърне САЩ в радиоактивна пепел. Русия притежава отбранителната система Периметър, която осъществява ответен удар към който и да е агресор. Дори върховните военни командни центрове да са унищожени, компютърът на Периметър е в състояние да изстреля ядрените ракети. Здравейте! Аз съм човекът, който измисли софтуера на руснаците по програмата Периметър. Значи, скрил съм компютърната програма в тоалетната. Така никой не може да се сети, нали? Гостите им казвам да ходят в друга тоалетна, а тази тоалетна си направих на компютърния център, който управлява програмата Периметър. Сега няма тоалетна и аз си слагам гърне и си акам в него и си работя на компютъра в този момент. Не знам Java, не мога да боравя Java и съответно програмата да кажем, че работи на 20%, защото дава доста бъгове. В момента ги оправям някъде от 20 на години ги оправям. През това време съм се занимавал и с други неща. Направих сайт на автобусните шофьори в Велико Търново. Руснаците държаха на човек, който е по-прецизен. Виждате, че всичко е направено много прецизно. Там направих дупка и всъщност през водосточната тръба излизат кабели, нали, които стигат до сателит, който директно има връзка с Москва. И другото, което се занимавам от известно време и все не мога да го свърша, е да анимирам квадрат. Да се движи нагоре и надолу. Проблема е, че едната му страна винаги пада. Прилежно е, върши ми работа, защото си знам. Ето сега, като свържа синьото кабелче с бялото кабелче, принципно, като вържа това беше другото синьо кабелче, светва кружката в двора, нали, за да мога да си се разхождам през нощта. Онлайн чата не ми работи и не мога да го оправя. Тук големия проблем е, че една от ракетните установки ще изстреля ядрени ракети не към Вирджиния, а към Провадия. И Путин ми звънна по GSM и ми пита, сега не знам какво означава Провадия, но със сигурност не е наш враг. И аз му казах, Путине, ти къде си учил български, че така добре го говориш? Да не е някъде в Пловдив си учил. Така на пловдивски диалект ми бие. И той каза, сега това не е важно, важното е да правиш този бък. И аз сега се опитвам да го оправя, но първо искам да си свърша програма с квадратчето, което едната му страна винаги пада. Ядреното оръжие е в подкрепа на мирния процес, който се развива вече хиляди години. И се чудя, Периметър с У ли да го напиша, латинско, или с Y. Може би ще го напиша с Периметър. Оп! Без да искам, изстрелях ракета към Вашингтон. Дали да не се обадя на 112? Не се притеснявайте, всичко е наред, под контрол. Ако нещо стане, това ще е заради бък, но за сега не се е случило.